той не е занаят. А? Той не е занаят, не деве. Знам, бе. Благодаря. Съпоче Яслав. Но не беше ли да кажеш, шеф е някакъв човек така? Много съм доволен. Аз исках даже офицерно. А пък то много ме обичаше офицер. А горе какво има? Резерва. Ами, да започваме тогава. Стефко, къде отидоха? Марков, Ганчев, напоителни системи, колегите. На всички аз съм писал голяма благодарност за това, че ми помогнаха да се реализират тези неща. Нали, може да я заснемете. Това е реален проект за водна централа на река Камчево. Ако реката...
1-2-1-2-1. Каква е идеята на този проект, който днес представяте? Идеята е едно и също водно количество да минава през много турбини. За разликата от класическата технология, там водата минава само през една единствена турбина и отива в реката. А тук минава през една, две, три, пет, може и през 20 турбини, зависи от това, ако този канал е дълъг, може водата, енергията да стане 10 пъти по-голяма. Тоест, ако минава през 10 турбини, а не през една, енергията може да стане 10 пъти. Условно 10 пъти по-голяма. Какво означава това за хората? Това означава, че енергията с по-малко капитални вложения може да бъде по-евтина. Това е смисъла. Имаше един пример колко електричество ще произвеждат турбините в продължение на година и това на какво количество се равнява. Значи практически от схемата, която съм направил за реална централа край село Радко Димитриево, значи могат за 8 месеца да се направят 1 милион киловатт часа да се получат енергия само от една водна централа. А на територията на Шуменски окръг могат да се получат около 3000 киловатт часа. Вие чухте от инженер Чолаков какво значи това. Една 160 киловата, примерно от една турбина, могат да се захрани Тракийския квартал от една ВЕЦ. И за какъв период ще бъдат възвърнати инвестициите, които са? Само за 2 години. Инвестициите като цифри при 300 хиляди лева разход вложения и чист нетен приход 170 хиляди лева се възвръщат капиталните вложения за 2 години максимум. Това е. Тук нататък какво вече? Тук нататък търся инвеститори, с помощта на които реално да реализираме тези неща. Къде могат да бъдат сложени тези турбини? Къде бъдат сложени, като се започне тук от Миланово до, примерно, до Ивански, на територията на окръга могат да се слагат 20 водни централи могат да се направят. Има ли такова нещо до момента измислено? Няма такова нещо за сега. Това е първото? Първото, да. Искам да ми го кажеш. Искам да ми кажеш, това е първото. Тази технология е единствена в света до сега. И съм я патентовал още 2010 година.